Европейският съюз иска да ни спре парите в брой и всичко да стане дигитално, твърдяха десетки публикации в сайтове и социални мрежи. Това също не е истина. Плановете за създаване на дигитални валути не предвиждат премахването на хартиените пари и монетите. Идеята е дигиталната валута да е допълнение към физическата такава. Предложенията на Европейската комисия всъщност изобщо не предвиждат забрана на плащанията в брой, а дори гарантират, че тази възможност ще бъде запазена. Твърдението, че създаването на цифрова валута означава, че всичките ни плащания и транзакции ще бъдат следени, също не отговаря на истината. Освен всичко друго, плановете за цифровото евро включват и идеята то да бъде достъпно и за хора, които нямат банкова сметка. Страхът, че нещо, което обичаме и на което държим, може да ни бъде отнет, е популярна стратегия за разпространение на дезинформация. Тя се използва и за да се разпространяват неверни и подвеждащи твърдения за неща, които Европейския съюз уж ще ни отнеме. Затова продължавайте да плащате в брой, ако искате, продължавайте да ядете мусака, ако искате, и да се гордеете с българското розово масло.